Едните гръцки острови. Преди малко обяснявах на някой от вас какво представляват тези просеки, които виждате изрязани. Нали ги виждате? Да, да. Значи преди години остров Тасос беше пожарен целият напълно. И то нарочно наново беше залесен целият остров. И от тогава през определени интервали има такива просеки, за да могат да се изолират участъците с пожари. За да може да стане надясно. За да може да стане по-лесно гасенето на пожарите и да не може да се прехвърля от едно място на друго. А иначе самия остров поетите описват като рапсодия с синьо и зелено. Защото морето е много синьо и природата е много зелена. На този остров също са намирани златни залежи. Самият остров, както виждате, има типично планински терен и вулканична богата на минерали почва. Островът е 95 км брегова линия. Планината, която представлява самият остров, целият той всъщност е една планина, се нарича Ипсарио, или както по-галено я наричат гърците Псарио. Най-високата й точка е 1203 метра над морската повърхност. Много от туристите, които почиват тук, всъщност не знаят, че има едно малко езерце на 2-3 км от селището Мария се намира. Няма да го срещнете по картите, със сигурност. Казвам ви, това ми е информация от местни жители гърци, богатства. И оттам историците черпят информацията за това, че наистина тук имало много богати залежи. Имайки предвид, че тук идват много от близките и роднините на тези, които имат вилички, които от тук всичко се дава под наем. И лятото работят и се изхранват главно от туризма. Остров Тасос не може да се оплача от туристи през лятно време, но зимата наистина е много забряло и няма никой. Всички са си отишли. Да не можаха да е била. Няма го е, ето заради тия не ходиме на таверна. Пак умрел Тито. И всеко тупене е забрането. Само може сушената, за да биде лако и тажно. Айде ми, приятно изкарване. Чао, чао. Мерси, чао. Ини петричани сега са се знали от Ферибот. Сръци. Сръцката бе. Жена му и с приятели, не. Паралия значи курорт вече, Дрен. Паралия е плаж. Бич, плаж. На всичко викат паралия. Има ли море, има ли плаж, таласа, край, паралия. Камилата. Съзнаете. Къде е образовал? Къде е образовал, па не знам да ви кажа. Някъде на Кея сигурно, да, да знам. Ема не мога пак едни и същи неща да разказвам. Ще ти го разкажа насаме, айде. Ще намери, все едно говоря там, ще хванем двамата. Приятно къпане. Нощно, разбира. Ето го, дело е сферия, ето тук, вляво. Точно срещу морето сме, ето по нашия хотел Есперия се нарича. Това е градинката, вижте колко е приятно. Чакат ни. Ще можеш да паркираш тук отдолу. Заден, лево. Ето вас се студи. Продължаваме вицовете край морето. Можеш ли така, е така да... Не, не, е така на заден. Ей, това е приказка. Там има миди. Не, в Шамора нема миди. Не. Аз на Атин едва съм събрала 5-6 миди. С кого? С кого си? Аз не знам. Певичка ли си? Няма ли с кой да се групираш? Не знаю, тя с кого да знам. Нещо да е.
Thank you.